Окей, здравейте на всички. Аз съм моето 360 и това е моят survival. Тук преди това трябва да се пробва да го снимам, обаче тогава нямах мишка и беше пати шита. Сега само да ви покажа какво съм направил. Тук съм си направил една дупчица. Тук съм сложил дърт, за да не влизат проклети шивени чудовища. Торч, печка, workbench, малко майнинг. Така. Всъщност тая роза. Умри, бе. То. Така, сега. Какво му правим? Освен да развием надолу малко. Бати, бе, то как ме уби, бе? Да, забравих да ви кажа, че с мен е Тото, обаче той само ще говори. Юки затвори ли? Да. Супер. Вика, че след концерта каза, че се. Окей. Той на какъв ли концерт ходи? Откъде я знам? Бате, аз тук трябва после го виж. Майко, то как ме гръмна, бе. Кати, то един човек му бил 50 пъти. Са се спусне. После на клипа ще ти покажа, аз понеже ме мързи да си направя врата, ще хъба материал и нали живея в дупка и такова съм си направил едно блокче само, пространство и там съм сложил една роза. Трябваше розата да има бодли да ти взима демидж, ще да е яко. Ти в Майнкрафт България ли си? Не. То legit? То Team Fortress. Team Fortress, така. И трябва да си направя някаква каменна шивана кирка, мирка, копер. Между другото, ти бързо ли цъкаш всичко на Майнкрафт? Примерно като крафтваш и трябва да сложиш, си направиш една Дали ги крафтвам бързо? Да. Много бързо аз ги крафтвам, аз съм свикнал, Ги крафтвам някакво... Аз преди бати бавното ги крафт. Беше читал. Между другото, мисля си правя къща от рано. Айрон, разгели. Айрона можеш ли с камен? Да, то, иначе... Абе, гръмни, бе! Абе, не мога го убием. Да, пура му се не знае. Ако не чухте, той каза, но сега пак ще повторя, цъкате Team Fortress. Но яка игричка, обаче аз и нямам. Иначе знам. Забавно. И са някакви много ме кефи дебелака с брадата. Какъв дебелак с брада? Какъв дебелак говори с брада? То е хевито. Да. Той е the best. С него са си умручи, като ми дойде някой си умручита. Пум. И много смешни реплики има. Медик! Той е смещика на годината. Grabbing Pills. А това Grabbing Pills пак ли беше от Team Fortress? Къде беше? От Left 4 Dead. Да, знам. Той те нищо друго не цъка, освен Left 4 Dead. Той аз преди го играх, ама като я превъртях, вече ми омръзна. Да, той само това цъка. Сигурно, защото не мога да превърти. Букук. Не. Някакво друго и за това. Майко, какво гръмна, бе? Тук някакъв ми слага някакви мини. Success. Как Branch Mine? Всъщност това не е Branch Mining, как копано долу. Има разлика. Branch Mining е тунел напред. Branch Mining на 12 левел. Аз нямам F3. Тъй, че ще се прецена кога. Защото някакво с този Windows 8 и... Пичнявам. Мага дърт. То как ме стресна. Миналия път. Я кажи какво намери като щупи един дърт. Няколко дърта. Да, Branch Mining в Minecraft България и само намирам дърт, викам, дърт за какво материал?
взимам дърта, нали, и викам, така, за кеф. Дърта го, нали, започвам го копа и както си копа едно диамантче. Продължих да копа и още две. И общо намерих 6 диаманта в този дърт. Така че да знаете, дърта е свещено нещо. Да, бате. Странно, ама... Виктории! Помога това пещера ли? Сигурно. Не, равин. Бати шит. Ето, бате, се закопая дърт и намерих равин. Бати шита. Да покопкаме. Мал. Какво стана? Биха ли те? Да бе, аз не мога да си избера някой герой, с който да игра, за да бъда бест. Дебилак е да бест. Сега с него ще игра. Ако не мога, ако не, пак нищо не стане. С нея вече си взем резервата. Но ме кефът и мруците на това дебелия. Да бе, огромно. И като ударя някой сон, той Take that! Бум! И някакви такива реплики. Братле, да се разсмееш с някакво. И хао. Надявам се да ме чувате добре. Айде! Бате, изкопах целият този дърт. Само един равин намерих, но това пак е добре. Намерих равин. С какво след лопатата най-добре се чупи и най-бързо се чупи дърт? Торч ли е? С то лопата и след това какъвто и да е друг блок. После ще го разгледам това равин. Да, то всъщност води до него, тъй че в крайна сметка ще трябва да дойде до тук. За това да видим какво има. Окей. Там виждам лава и вода. Скоча е тук. Нямам айрон за коф. Добре, как ще слеза? Ако слеза ще умра. Аре бе, не мога го треснеш една... най-после. Ще си направя една кофа с вода. Ма ти нов World ли си започнал? Не, аз веднъж пробвах да снимам на то, обаче тогава още нямах мишка и беше бати шитовото и затова не го качих. Чакай бе, аз вече трябва да скачам тук. О, не е лошо. Почва да ме боли на другата страна вече. Какво започва да? Врата. Те ли боли, бе? Не, какво да ме боли? Майка ми вика, че от компа. Дали верно от компа? Може би. Да ти покажа начин. Сега, примерно... Ето сега. Цъкна 7 и да. Това май са го правили. Или... Също. Не да ти повече XP. Сега вие ако го взема, колко ще ми даде. Да, малко. Мъга с един чаркол такова. Направих 4 айра. И аз хубаво го направих така. Аз откъде ще взема вода. Да, тук има. Убих един! Не! Как не съм убива?
Аз нямам нищо за ядене, това е лошо. И долу имаше свине, бе. Сега ще си направя един меч и убия. Трябва да си движа по-често врата, защото иначе... Вдаве, ура. Падам, аре бе! Не мога да плувам. Там още прасета ли видях? Обаче това ме стресна, бе. Кое? Кое? Само... Аре вече отгоднях с 3 пържоли, бе. С 3 бучета. Да, бе, много говоря, бе. Вика, чули, бе? Казах много умно говоря. Да. Не мога да говоря. Да, поне това става. Всичко, което искаме, свобода. Не, няма да ме видиш долу. Не мога да живея без мечти. Аз искам да летя високо. Ела с мен и полети. О, да фу, защо го пея? Какво? Какво? Нищо. Какво? Такова какво като не какво. Това ще... Да не намери Diamonds, бе. Не. Че изквича като... Ще да си метна меч с лавата, което всъщност не е голяма загуба, защото той е такъв. Кажи го. Камен меч. Да, камен. Като камен. Какво като камен? Каменен меч. Какво? Как ти да? Както си заебч. Чай бе, аз откъде дойдох? Тук, нали? Там, където свети. Не, няма да ме видиш долу. Нали нямаше да пееш, бе? Ми забравям, пич. Ево. Тук некав екшън, бе. Трябва да се домъкна. Да ме видиш. Стига съм го пял. Ми стана болна мания. Паднах, пич. Дам се, не знам. Какво бе? Нищо. Ти гадните стълби. Аде, бе.
Само нали не се чува това, което го играя никакви звуци? Не. Добре. Кол. Кол, пичко. Взима експериенс. Аз ли бе? Не взимам са кол така. Ще грабиме като мангари. Малко зомби язди кокошка. Това го виждам за втори път. Убий го малкото зомби. А кокошката не, тя ще живее. Лапис, аз това не съм го видял, бате. О мага. Ще има малко зомби. Чакай сега, имам само 100 меча. Сега ще ги прибия с... Умрете 2 зомбита и някакво малко. Айде умирай. Айде умри, бе. Я не ми се провива. Ева ти е Катерина. Айде умри, бе. Врата така боли. Това ще ме претрепне. Този маняк, малък маняк. Да не е пак малко зомби. Не, взе кожата на баща си. На мен един път се беше случил, нямах никакъв меч, нали, бях намерил диаманти. Такова. Нямах никакви неща, имах само една кирка. Бях намерил диаманти, има една група зомбита, умрях. И едно, до мен имаше лава и такова. Всичките неща ми паднаха в лавата, ама и само вече отида, нали, викам, диамантите вече са мъртви, нали. И само гледам, 2 зомбита са хванали по един диамант и си викам, добре, че са зомбитата. Не дават. Хубави добрички зомбита. Така си направя Iron кирката и тук ще изкопая редстоуна и лаписа и ротен флеш, който съм пропуснал. Ще го щупа и него. Стига си пя, бе, пич. Кой? Аз. Говоря на себе си. Че съм пич. Аре, бе. Тук имам... Иха! Смених играта на FIFA и вкарах гол. Браво. Какво друго да ти кажа? Чудото на Виетнам. Знаеш ли какво е това? Какво? Някакво лекарство, брат. Някакво чудо. Някакво чудо, вика. О, клипа мисля, че трябва вече го свършвам. Ще видим. Чакай, ще умра. Ще умра. Окей. Това ще е екстремно. Джамп! Чакай. Окей, минахме до този джамп, това беше невероятно. Минаваме на джамп. Пати каква остра болка има във врата, не е истина. Виж колко е гадно, пич. Не мога да си мърдам врата на... Не мога да се мърда вратлето. Да, знаеш колко е гадно. Знам, сигурно. О, леле, шанс. Гати, волето сам срещу враталя. Чеса. Имам само 5 айрон ли имам? 6 куба. А ти знаеш ли, че може да си... лаписа може да се изкопае с каменна? What the fuck? Поне в Майнкрафт в България. Чакай се, кой ще си правя кирка? Да, няма смисъл още.
Имаш ли еко пръщиене на микрофона? А ти какъв микрофон имаш, бе? HP къв. А не, Genius. Ама не на слушалките или как? Не, да, микрофон в компютъра е вграден. Тоест не е вграден в компютъра баш, а по-скоро такъв с... още един гол. Аз нали съм на компютър и в компютъра отзад се мушка. Не е вграден. Да, това е такъв. Сети се. И аз си го на бюрото ми седи с него. Колко много айрон. Не знам, но аз значи ти коя викаше, че PES или FIFA играеше? Без. Братле, значи аз на FIFA, не знам, преди играх FIFA 2005, аз също искам да им видя каква е разликата в графиката, настройки, такива неща. Играх FIFA 2005 и бата няма никакво центриране. Сега игра FIFA 2006, братле, и знаеш ли колко добри центрирания правят? Значи, агати, това е играта с центрирания буквално. Централна игра трябва да наречат. Окей, бата тук на някакъв скелет имах драми. Значи централна игра. Значи това... На 2005 ли не може? Сега съм на 2006 и аз искам да я видя, не, и футболисти и такива глупости да им видя. То пък как не се... И такова в FIFA 2005 нито центриране, нито нищо. Тук някакво е гати доброто. Не, щавяци, кой искаш? Тия не са ноч. Ноче да е бел, нали знаеш? После тук. Нали знаеш, че ноче е бати дебилак? Кой е дебеляк? Ноч. Знам. Между другото аз разкопавам тук една лава, защото мога да намеря диаманти. Те се намират около лава доста често. И редстон. Сега ако дойде някакво шибано зомби или нещо и ме удари отзад в гръб. Нема хол, нема нищо. Нема хол, нема бомбата. Нема бомба. Диамант! Сега ще го изкопам. Само... Още един пич! Чакай сега само да видя още колко са. Само един ли е? Два? Окей. 3 диаманта. Браво. Колкото за една кирка. 4. Сега ако има още отзад. Да, това беше. Значи събрах 4. Ето затова винаги е така право около лавата. После, ако гледаш клипа, ще видиш как право. Стига бе. Ще видя след. Да, и сега и редстоун намерих. Около редстона... И около редстона се намират. Около редстоун се намира лава, а около лава се намира диамант. И около редстон... Около айрон се намират такова. Редстоун. Около редстоун се намира лава, около лава се намират диаманти. Не, виж сега. Около кола се намира редстоун. Около кола се намира айрон, около айрона се намира редстоун, около редстона се намира лава, около лавата се намира диаманти. Да. Ама лаписа трябва да го включиме само че. Ма къде? Лаписа е безценно нещо. Не, без такова, бе. Безполезно, безценно. Още един диамант намерих. Виж колко диаманта са. И още един! Сега ако намеря още пич, ще се... Няма да се гърма, защото не искам. Но би се. Трябва обаче... Гати боца, бе. Дай топката, бе. Диаманта падне в лавата. Тук някаква атака и, нали, атака за гол, буквално, и някакъв вместо вратаря да ми идва между краката му я промушвам. Тук правя шибаноти. Окей.
Ай, и за малко. Окей. Още едно. 7 диаманта! Браво, бе. И още не съм разкопал всичко около лавата. Мога да намеря още. Да се надяваме. Бате, що не мога да... Що не са направили емералда да се ползва за нищо? Ма да, бе. Или някаква друга руда да добавят, която е по-рядка от диаманта, а пък и да се правят по-хубави неща от диаманта. Издържат примерно 2 пъти повече от обикновения диамант, да са по-бързи, 2 пъти по-бързи от диаманта. Било доста готино. Да, то... Някой ще не го... Намерих и тук някакъв малко редстоун. Че сега ще ти кажа колко имам и какво имам. Само изяма пържолка. Значи имам 7 диаманта, 13 лапис, 42 редстоун, 17 айрон и 3 стака и 40... Чакай. 3 стака и 40... такова е, кажем, кабелстон. Много кабелстон. Ей! Бате, аз на мен не ми е нужно кабелстон дженерейтор. Си правя. Ти не знаеш как се прави? Знам с вода и лава. Да. Чай сега само да видя колко дълъг стана клипа. Да изробя лавата и ще го свършим. Иначе чувството, че стана бая дълъг. Това път така. Тук вратаря скача и пребива един от неговия двор. Някаква мати смешното ми стара. Окей, сега трябва да се прибирам къщи. Преди нещо да ме... Зомби. Преди нещо да ме убило. Ще стане лошо. Да, знам, за малко няма, ама има. Окей. Направих щитня, но... Аре, бе. Кома. Чоп. Окей. Сега се качвам, оставам, правя един чест, оставам се и свършвам клипа, хора. Това ще е за днес.
работи, бе. Ти базикаш ли си с мен, бе? Тук ли си? Тото. После тук ще направя една къща. Мисля така да го правя. Оставаме точно един турч. Лати късмет. Фу. И, дами и господа, това беше за днеска. Надявам се да ви е харесал клипа. Да, надявам се също така да се чувам. И да, чао! Чао! Ехо! Казах чао! Казах чао, бе! Аре, чао ви, бе! Ай, чао! Чао, бе! Чао, бе! Добре, това е последно. Чао!